Добро утро! Вие сте с рубриката Healthy Trend. Аз съм Златин Иванова, а до мен, разбира се, е Елица Стойчева. Злати, петък е, отново е време за Healthy Trend. Гостът ни, както винаги, е интересен. Приятно ми е да кажем добре дошла на Петра Марино в нашата студио. Благодаря, добре заварили и добро утро на зрителите ви. Добре дошла и от мен. Ще ни разкажете ли с какво се занимава едно много интересно име има вашата организация Таратанци? И да ни запознаете малко повече с това на къде се развива българският фолклор. Българският фолклор, както винаги, се развива с участието на хората. Много сме щастливи да кажем, че хората все още харесват фолклора и продължават да правят всякакви неща, свързани с фолклор. Едно от нещата са танците, към което сме се насочили и ние, поне в първия ни голям проект. Когато преди години аз срещнах Таратанци, вашата история много ме грабна, защото звучи буквално като една сбъдната детска мечта. Дори си спомням, че прочетох заглавие от рисунка на Асфалт до бизнес кауза. Е станали бизнес вече Таратанци? Все още се опитваме да го направим наистина бизнес, но каузата си е кауза от началото. Тя е преди всичко, да. Така е. Каузата върви, бизнеса го изграждаме малко по малко. Наистина тръгнахме от рисунка на асфалт и от рисунката на асфалт стигнахме до тези прекрасни изображения, които сме много щастливи да отбележим, че хората ги харесват, запомнят ги и са любопитни за тях. И това ни прави щастливи. Вие сте се захванали с нещо доста трудоемко. Намираме се в сложна ситуация, пандемична обстановка. Как се развива така предприемаческия бизнес и то в толкова нова ниша, с която сте се захванали? Да, пандемията, разбира се, подлива вода от време на време, особено в заниманията ни, които са свързани пряко с хора. Ние правим работилници с деца и тези неща претърпяват наистина промени непрекъснато заради епидемията, но от друга страна ние имаме и онлайн магазин, където предлагаме продуктите, свързани с проекта с танците. И този онлайн магазин се опитваме да чрез него да финансираме цялото начинание и да продължаваме да правим нови танци. А усещам от разговора така, че фолклор е много близък до вас. Самата вие как започнахте пътя си? Аз харесвам фолклора, защото харесвам миналото, тъй като от миналото тръгва настоящето и настоящето е такова, защото сме имали дадено минало. Така че това е заради което харесвам фолклора. Що се отнася до танците, ние сме четирима човека. Аз съм единственият човек, който не може да танцува въобще. Затова седа пред компютъра и създавам картинки. Но пък ги харесвам. Те са много красиви и затова може би аз съм много щастлива, че можем да ги покажем и по друг начин, не само чрез танци, а чрез визия. Хората, и българските хора най-вече, действително са помогнали на народа ни да преживее векове и трудности. Сега, когато ни е почти забранено на моменти да се хващаме за ръце, ви имате едно много интересно визуално представяне на хората, с което вярвам, че според мен всеки един човек може да започне да танцува. Разкажете по-подробно за това, за тези пъзели, за това, че мисля, че вече тези пъзели всъщност са част от обучението в много детски градини, ако не бъркам. Започваме малко по малко да присъстваме в обучението на детски градини. Надявам се, че скоро ще започнем и в училищата, макар че може би не с танците, а с приказките, които също развиваме. Ако мога да покажа... Разбира се, че може, за какво сте ги донесли иначе? Да, това са схемите на хората. Всъщност, когато ние танцуваме едно хоро, всяко хоро има един определен брой стъпки, които са основните стъпки и те се повтарят, когато хората танцуват в кръг. И всъщност тук точно така сме направили и показваме основния брой стъпки, който го завъртаме в кръг. И по този начин се получават тези магически фигури, които всъщност да, когато се покажат различните хора и се вижда колко различни са те и колко са голямо разнообразието. И всъщност това грабва хората, защото те танцувайки не виждат стъпки,
картинката, която изрисуват с крака. Тъй като това е във времето на слагани секундите, секунди, стъпки. На заглавната страница се виждат тези страхотни кръгове и тази красота, която ни дават хората. Мисля, че също така имате тениски чаши, изключително много различни, различен мърч, с който хората да могат да разпространяват фолклора. Аз самата много често подарявам на мои приятели от чужбина, запалени по българските танци, такива подаръци. Какво още мислите да ни изненадате в скоро време? Радвам се много, че казвате, че подарявате на приятели в чужбина. Това беше една от идеите, когато ги създадахме, да можем да представим България, когато се налага с неща, които на нас самите харесват. Нещо наистина красиво, да, което ни заявява. Да. Готвиме нови неща, свързани не само с танците. Както споменах преди малко, разработваме приказки, които са за малките деца в първи до четвърти клас. И те чрез приказките ще се запознават не само с приказките, а и ще се запознават с това как да бъдем по-емпатични, как да общуваме с хората и всякакви такива умения, които след това са полезни. Все полезни, които в момента ни липсват, когато сме затворени вкъщи доста често. А освен за децата, подходящи ли са? Аз, примерно, обичам понякога да играя игри. Смятам, че това по някакъв начин обогатява. Примерно, това е подходящо за подарък и на не само на деца. И на пораснали деца. Точно така. Да. Пораснали деца като нас. Това, например, е нашата мемори игра. Мемори игри всички играеме онлайн много често. Тази игра всъщност не е онлайн. Е за офлайн, нали? За наживо е. За наживо. Добре. И тя има, в нея се съдържат 20 от нашите танци, които са показани на ето това лище в опътването. Това е легендата. Истинско изкуство. Какво интересно, и тя е за истинските почитатели на мемори игрите, тъй като не е много лесно да запомниш всичките тези фигури. Да. И когато всъщност тя е както класическите мемори игри се играят, когато разглобиме тези карти... Трябва да си паснат след това. Да, след това си ги подреждаме. Много интересно. Две по две. Не съм предполагала, че има толкова много хора. И когато ги намериме, всъщност играта може да продължи за по-настървените почитатели, да се играе и с рамката, която също трябва да се търси, така че има няколко нива, дори когато ви мръзне да намирате само тези малките карти, може да повишите нивото с трудността и да играете с рамката. А къде можем да намерим тези прекрасни артикули? Всички неща ги има и в нашата Facebook страница, но основно в онлайн магазина ни, който е на teratanci.com. Таратанци се помни доста лесно като име. Свети да, това не ви запитах, може от самото начало. Как ви хрумна това интересно име? Ами, името е много интересно. Ние много си го харесваме, въпреки че много често ни задават въпроса защо за Бога се казвате таратанци. Ей, ние не ви пропуснахме с този въпрос. Таратанци е хубава народна дума. Има различни значения, някои от които не е много хубави за някои хора, но в нея се съдържа думата танци. Ние придаваме много значение на тази дума. Вече имаме обратна връзка от хората, които започват да мислят защо се казваме таратанци и ни предлагат обяснение за това защо се казваме таратанци. Например, тара в някое индийско наречие означава уча, а танци е танци. Учим танци, да, има логика. Така че всъщност се получава много добра история само от името ни. И ние го харесваме. И ние го харесваме и доколкото знам, доста хора ви харесват и на едно по-високо, да кажем, международно вече ниво. Поздравление от нас. Да. Благодарим. Разкажете ни за тази номинация, за пътя, който извървяхте, за да се случи това. Да, най-неочаквано ни се обадиха преди няколко седмици и ни казаха, че сме един от 24-те проекта, които ще получат награда от една много престижна европейска организация, която е за опазване на културното наследство, казва се Европа Ностра. И ние сме в категорията на нематериално културно наследство, разбира се. Така че очакваме от тях да разберем каква ще бъде наградата и по-късно този
Да, ще бъде обявено и ще има някаква церемония, която ще организираме в София. И ще обявим всичко това на нашите страници и на сайта, така че който ни последва във Facebook, в Instagram, ще може да... Задължително трябва да ви последва във Facebook и в Instagram. Живота като че ли се възражда, всичко започва наново. Предполагам, че скоро ще ви виждам и по базари и навсякъде, възможно, където обикновено ви срещаме. Да, базарите са много хубави, защото там се срещаме с хората, тъй като онлайн магазина не ни позволява да срещаме хората лице в лице, пък е много хубаво, когато видиш усмивките на хората, които някой, който не знае за нас и види за първи път тези цветни неща и когато разбере какво е това и винаги има една прекрасна усмивка и това ни радва. А работилниците какво представляват? Работилниците, в момента правим работилници с приказките, с проекта с народните приказки и те представляват едно преживяване, което се състои от 4 различни части, като в първата част децата си подготвят костюмите, чрез които ще се живеят в приказката, във втората част разиграват самата приказка, вживявайки се, нали, в героите, различните герои, те си получават реплики на картончета, не е нужно дори да се е чели предварително приказката, просто в процеса на четенето те играят. И след което разсъждават защо тези герои постъпват по този начин, аз как бих постъпил, не може ли по друг начин. И в последната част правят нещо, което е свързано с тяхното житие, с това тяхното ежедневие. Да. Свързано с полката от приказката. Някаква специална игра, която е различна за всяка приказка. Ели, аз ти предлагам да се включим на следващата работилница. Разбира се, Злати, за съжаление, приказката за днес приключва, но, както знаете, винаги можете да последвате освен таратанци и нас. Във Facebook, Instagram, YouTube каналът ни, винаги може да гледате всичко, което сте пропуснали. Много ви благодарим. Наистина ни накарахте да вярваме, че от рисунката на асфалт мечтите се сбъдват. Пожелаваме ви още много награди и ви чакаме следващия път с нови игри и нови проекти. Много благодаря, с удоволствие. Желаем и хубав ден на нашите зрители.